Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Brawl Stars. И най-после си оправих Boost такса и ще мога да играя спокойно за разлика от миналият път. Преди да започнем, искам да ви кажа, че все още тече раздаването на следващият Brawl Pass, така че ако искате да се запишете за него, единственото, което трябва да направите е да се абонирате за канала ми, да харесате това видео и да напишете един коментар. А до края на новият сезон остават само 9 дни, така че съвсем скоро ще изтеглим победител, няма да чакаме да свърши сезонът. И поради тази причина най-вероятно ще изтегля победителя на лайв. Така че за хората, които гледат, ще разберат на момента дали печелят или не. А както виждате, аз съм вдигнал доста нива, днес ще минем целият Brawl Pass. Всъщност вие от мен в момента не виждате, но да. 41 ниво съм, като съм събрал и 7000... кръсти каш. Така, тях да кажа SpongeBob долари, но в грешка съм. Така, много ме яд, че в момента няма хубава оферта и скинчето е на господин Рак, което няма да взема със сигурност, само защото е на Тик. А Тик не ми от любимите герои. Поне има още цели 9 дни, в които героите ще се сменят. Така да е, скиновете ще се сменят, не героите. Тъй че имам надежда да получа някой готин. Освен това, за всички хора, които имат VIP членства, може да влезете в моят клуб, има 7 свободни места. Линкът е в Discord сервера ми, в VIP чата. И ще помоля хората, които в момента са в отбора ми, да подсъкат. Нека се опитаме да вземем този приятел, въпреки че малко тази мисия ми се вижда непосилна, защото има много хора, които почти не са цъкали, не са събрали никакви пари. А сега да започнем с вземането на нещата лека по лека. Опала, о, тук има безплатни, да. Я са, дето всеки ден ги дава, аз не съм събирал от няколко дни, между другото. Колко съм? 2 дни не съм събирал, окей. Тук има 500, бе, като цяло ще ги ударя. Като цяло ще ги ударя 10 000. Ще мога да взема 2 скина от този Brawl Pass, които са гот. Така, охо. Тук сега мога да си избирам герой, който да си взема. Или 1000 кредита. Вие нормални ли сте, бе? Разбира се, че герой ще си взема. Аз искам да взема, тъй като монстър го има и ми харесва. Директно няма какво да се чудя. Идвай тук, приятел. Ти си танк, аз така един, че имам само аутдейтнати танкове. Опалянка. И сега дали ще отключим Санди? Мисля, че няма да успея. Нищо. Освен това, доста джемове ще взема от тук. Така че дори кешът да не ми стигне, ще мога да си доплатя с джемове. Мале, аз колко много пари събрах. Вай, трябва да си... Трябва да си апдейтвам героите, лека по лека. Ново пинчо! Това е много сладко и тъжно. Супер. Няма нищо тук. Да, със сигурност сега ще... Подобрявам герои, ще купувам гаджети и глупости, че много неща се събраха. Хайде, дай нещо легендарно, бе, или митично. Няма, братче. Не иска да дава. 150 джема събрах. Лош късмет, бих казал. И от тук нищо. Добре. Тук имаме също пари да взимаме. И имам цели 23 000. Смисъл, what the fuck. От новите евенти, да, ще вдигна още едно ниво. Супер. Айде на джемовете. 190. Да, аз без проблеми сега мога и този да взема. 140 джема. Пфф, тия са ненормални. Също така има чаленджи, които са на Джон Сина. И така, доколкото виждам, изтичат след 34 минути, мале. Аз съм забравил да играя вчера. Сега е нокаут, така че нека за тези 30 минути направим няколко игри и да видим кои от тях ще бъдат спечелени и кои не. Забелязах, че тук рейндж героите са супер щупени и не се очудвам, че срещу нас има Тик.
Само че ние имаме снайпер, имаме и този господинчо. Я сега да видим. Не, не успях да стънна. Да му се не види. Мале, и тоя с метеорите, между другото, е супер досаден. Аре, братан! Е, няма. Той е заспав храста! Започвам с нерви и това не е хубаво. Това не е никак хубаво. Той трябва да го стънна. Добре. Изчезна от лицето на земята. И този... последен. Братко мой! Абе, тук има стена ли, бе? Пауъръп. Бум! Айде, добре! Взехме го този рунд. Имам и ут. Сега, ута трябва да замине задължително по Едгар. Преди да е скочил, разбира се. Че прескочи ли го много лошо. Интересен е мола. На морското дъно сме, обаче... Добре, нашия успя да убие някой. Успя да убие Тик. Едгар като че ли заспа. Ето го. Тръгна. Тръгна. Скача. Не успя да убие никой. И че не успях да го хвана. Мъртъв. Добре, само той остана. Не знам къде обаче. Ето го. Скочи! Аре де! Не смее да скочи. Знае, че го очаква от най-вероятно. Ето така правим. Ей, не го оцелих нищо. Мъртъв. GG. Супер. Този рунд играх доста предпазливо. Не съм играч на матча, но няма и как. То тоя пич просто е мега счупен тука. Закачихме 100. Знаете ли какво обаче си мисля аз? Бързо. Знам кой герой ще взема. Къде си? Принцесо. Пайпър. Ето така. Максваме я. Гир. Moving speed. Оле, майко. Взимам този гаджет. Star power. Екстра демидж. Да, по-добре екстра демидж. Това е 5 бона, леле! Това... и... това ми трябва. Той е снайпер. Така. Похарчих доста пари. Айде! Мисля, че тук ще бъде супер. Тъй, да видим сега. Как ще се справим. Имаме и кларинет на ниво 3-то. Както са... още един пайпър. Моли да го... май снайпнах някой. О, въй тебе, почти ланшотнаха. Ей, затова този герой тук е щупен. Майко мила. Добре. Един от нашите гътна. Много лошо. Не мога да оцеля никой, братче. О, не. Заминах си. Това беше... позор. Пълен позор. Така, оцелен. Мъртъв. Сега ще се реванширам. Убивай го, убивай го, убивай го. Мъртъв. Така. И остана... тази чудна принцеса, която умира. Добре. Реванширах се. Спокоен съм. Не съм фъкъпнал чак толкова много. Не, аз така мисля. Мъртва! Така. Тази хайпер чарджна. И тези умират. Ей, не успях да го оцеля. Го направи, бе, братан. Боц. Как тя ме оцеля, аз не... а, и аз съм я оцелил. Уби! Айде, бе! Въпреки, че не взех аз скила. Окей, както и да е.
Не мога да повярвам, че спечелихме тази игра. Изпълняваме чаленджите на Джон Сина, възможно най-много, защото изчезват съвсем скоро. Оле-ле, имат Франк, Тежък танк, Пайпер и Джин. Айде да видим как ще се справим срещу тях. Той пич директно влиза. Директно е на ръж, би бих казал. Оле-ле, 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 оле-ле. Майко мила. Хоу, yes baby! О не. О не. О не. Хай, почвам да бегам, бате. Мале, как ме хвана. Няма, няма. Нашите умряха твърде лесно. Тамо се не види, бе. Един танк тук оказва голямо влияние. Шилдна се! Ти мизерника. Надснайпваме се. Мисля, че го уцелих. Не, не го. Той пак влезе, когато не трябваше. Бой по тоя, бой по тоя, бой по тоя! Фу, включи бе, бах ти лудя. Умира. Не! Не си уцелих хулта. Проблема, когато играеш от... компютър. Браво, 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 браво. Спечелихме някакси. Доста успорвани игри се получават. Така. Той има най-големия проблем. Оп, този е оцелен. Не успях да го убия. Опалянка. Е, то пък никой не идва, бе. О, добре, мъртва, мъртва, мъртва. Как ти го нацепих? Много добре, много добре. Остана само Франкенштайна. Мале, той е неговия шилд, обаче... той е неговия шилд прави играта за техния отбор. Обаче, загубиха. Така, минахме това предизвикателство. Доста демидж съм направил. Опа, и миси тук герам съм изпълнил. И минаваме към следващата фаза, която е Hot Zone. За тук ще ми трябва съвсем друг герой. То смятам да взема Сърч за Hot Zone. Как така съм забравил да ги играя тия предизвикателства, не знам. Ще изтърва някой друг кръсти кеш. Ама нищо. Оле, колко е късо. Ей, сега ще го накараме да порасне. О, то е изи, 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 изи. Направо ги пръскаме. Мале, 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 мале. Направо ги убиваме. Това не може ли от тук? О, добре. Леко го понацелих от тук. Той е лутна. Мъртъв! Ти как се справяш, братан? Така, това е кепчерното. Макс. Ей, тука накрая не трябваше да умирам. И Джакито е много силен герой тука. Айде, GG. Така. Мале, ние за 30 минути май ще направим само победи и хубави работи. 59 000 бибито. Вай, вай, вай. И тя е могъща. Я да видим всъщност по колко игри бяха на такова на стейдж. Ето тук. Така, по 3 игри, 3 победи. И някаква икона отключвам. Много жалко. Давайте бързо, давайте бързо. Можем да го направим. Този епизод, като гледам, ще стане час и нещо. Ха-ха. Ако искам да го отключа това нещо и да вдигна макс ранка... Але, той е много шибан. И той е много шибан. Е много добър за тука с... Добре. Плеска го.
Ей, гад, мръсна, спукай го този балон. А така, ела сега. Ела. Мале, мале лей. Опитах се да оцелея. Все пак, доста направихме. О, не. А, изпари се. Нашия го е убил, браво. Нека заредим първо нашето. И отиваме към другото. Така, готово. А кепчерното. Тук сега ще ги убием. Ай, спокойно е, братчето ми. Ти нещо се превъзбуди, ми се струва. Пукай. Добре. И пак не го отсъкнах на време. О! Аз трябва да си го сложа това. Не знам с какво съм и... Дали този герой го има, но задължително трябва да го сложа. Аре бе, нали на кю таковам? Поудявам. Добре, бихме ги. Братлето, няма шанс. Така и ГГ. Това е. Още една победа. Като тук. Пак имам доста демидж. Ай, най-малко имам. Ужас. Срамота направо. За жалост нямам време да проверявам кой герой, какви екстрим мога да му слагам. Тъй като остават само 20 минути, а имам да направя още цели 6 победи. Според мен няма да успея да взема онази икона, но поне кешовицата да съберем. Така, имаме танк. Той пич има шилд. Аз имам шилд, не се притеснявай. Ела тук бе, гълъп. Не го оцелих. Да му се не види, не ми се умира! Направо ме сплеска с... Той нещо. Чайте да помогнем на нашия тука. Да, те точно дойдоха. Ела бе, Пикачу. Ти с тия балони дето оставяш. Така, пребит. Ей, сега тебе ще те пръсна, обаче не го оцелих. Нищо, нищо, аз тука убивам времето, убивам времето! И почти го макснах. Мале, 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 мале. Да, разбирам защо от телефона е понякога доста по-лесно, ама... Снимането пък от телефона е по-трудно. Ей, сега ще умра, нали? Нямам шилдове. На 98! Някой трябва само да го докосне. Франк пази тук нашето. Да, той се справя безупречно. Еми, джи-джи. Взимам го. Това беше. Супер, браво. Много добри игри. Всичко от първия път. Претрепахме ги. Стар плеер, тук аз съм правил демиджа. Той защитаваше. Следва, ако не се лъжа, джем граб. Да, за джем граба. Без много да се чудя. Взимам Dynamic. Събираме кешовицата! Оле! Защо дарил бе братчето ми? Мисля, че тука не е много добре, ама айде. Дано ме опровергаеш. Мале. Мале, тия са много гнусни бе! Тия балончета. Ей, как ме накара да лутна? А това явно е някаква супер сила с тия динамити гадни. Нашия, какво прави бе? Това пара ме оцели нито един път. Майко мила. Дай да убием това. Стън. Как това не го оцели бе? Мъртъв, мъртъв. И ти там трябва да умреш. Ох, и аз умирам. Първа смърт за мене. Добре. Дарио супер се представя, ама замина момчето. Замина, браво. Нахрани останалите. Добре, той се... Аааа, стъннаха ме. Не бе.
помощ! Ей, сега си бра лайката. Мале, в тяхната база са. Беги, брат ми! Беги! Беги, зарежи ги тия. Мъртъв. Мале, на колко малко хелт съм. Брат ми, беги назад! А, така, добре, печелим, печелим. Няма какво да стане. Ох, ама тия са много гнусни. Гледай ги какво правят, бе! Добре, спечелихме. Умислих, че умря. Не знам как времето не се прекъсна. 70 000 демидж. Мадре мия. Ей, затова обичам този герой. Пука ги яко. 16 минути. Още 5 победи. До сега нямаме загуба. Просто някои рундове се забавиха повече време, защото ги губехме. Ей, как? Той е малък изрут. Трябва да умре. А той е голям изрут, не знам как ще умре. Аз хубаво правя демидж, ама той демиджа не ми стига. Аз се старая максимално да ги треса. Оле, това много лошо го лутнах. Ама май го взех, да. Някак си го взех. Не дей! Не дей там с... Толкова с много работи. Добре. Лека по лека събираме. О, не. А какво е, бе? Търет гаден. Изобщо не прецених, че има Джеси. Той умира. Така. И това трябва да умре. Добре, щупих му търет. А не, не го щупих, не и търета. Ах! Грамни, бе! Мъртъв. Мале, цели 5 има. Брото има цели 5. Трябва да го фокуснем него. Нашия е с 6. Аре бе, АФК плеер! Стани! Добре, добре, че имах имунизация. Ама нашия... Ще щупя нещо. Нашия АФК през половината време! Ове брат, те имат 17! Не, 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 не. Тука ще направя много демидж, ама няма да спечелим играта. Замина. Замина! Гледайте сега. 63 000 имам. Много лошо. Напъваме максимално. Тука имат биби. Оу, не бе. Добре, мисля, че ще мога да ги усъкатя тия. Ще пазя стъновете за малко по-напреде. Тук не оцелих посоката, от която си мислех, че ще минат. Този с това е много добър тук. Браво. Спука ги. Ева, братан. Този иска да заобиколи. Пускаме бомба, за да почисти малко този треволяк. Само, че защо отиваш с точките на там, да те питам аз? Защо отиваш с точките на там, да те питам аз? На го, така мъртъв. Ти нищо няма да вземеш, разбрали? Бум. Така. Тежко пребиване. Ех, това не го оцелих. И това не го оцелих. Този е мъртъв. Така. Олеле, майко! Утън ли дали? Може да стънва. С... това нещо. Мале. Този ми изигра много лошо. Този го утвам просто за да го разкарам. О, не. Този ме изненада. Тази топка колко време ще... Така. Назад. Назад. Нямат. Нямат. Не се притеснявайте.
Абе! Мале, добре, че го убих тоя. Ай, парчарч. Мъртъв. Това трябва да е ГГ. Така. Удри. Мисля, че само едно умиране направих аз. Не, даже не съм умирал 70 000 демидж. Супер. Последна игра от Джем Граба, който мисля, че е най-труден за спечелване. Оле-ле! Имат бонус демидж. Този не мисля, че ще е много добър тук. Той ние сме доста хилави. Честно казано. Не сме нещо вау. Мали! Мали! Тия танкове обаче! Тия работи, които оставят. Май го оцених оня. Мъртъв. Оцених го като стойта, гледай. Така. Бой по тоя. О, така и рейнджа май ми се увеличава. Този ми се набива в той. Този ут малко го уейснах. Надолу. Помощ! Заспала работа, бих казал. Уейс на тулт. Този стън проработи поне. И ГГ, бих казал. Няма как да ги убием. А! Добре! Браво! Това трябваше да стане. Точно това трябваше да стане. Назад, Леон! Назад! Назад, че тука летят топки, брат ми! Мале, изпаряване! Не го оцелих. Едно! Гъга! Браво! Браво! Май ще го хвана точно на време. Последната игра е Баунти. За баунтито отново ще остана с този герой. Въй, не знам колко време имам, но знам, че изключително малко. Този епизод ще стане минаване на Джон Сина Чаленджа. Оле, мишката Рокер от Марс! Не! Той герой го мразя супер много. Тук директно... Не бе, какво правиш бе, Поко? Така, ето затова започнах с стън. Той е взех ли го? Не, имаше шилд. Ай, мишката. Мишката, брат ми. Психопат. Стън. Замина. Добре. Още един мишок. Умри. Няма умиране. Няма. Браво. Той го взех. Ей сега. Елате сладури, мамини. Бяга. Оц, убивай. Тай бе, няма ли да печелим вече? Мъртъв. А, аз съм на едно. Браво, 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 браво. Ей сега. Бум. Мачкай. Тук трябва да съм стар плеер. Направо ги съсипах, бих казал аз. Да. Така. Хора, имаме 7 минути. 7 минути имаме. Мисля, че ще се справим. Аз направо се попнах. Оу. Оу. Дай на майка колегата. Да се надяваме, че ние ще бъдем по-лошите обаче. Така, първия кил е за мене. И втория е за мене. Трябва да взем. Това. Взимам. Убивам. Нанасям още щети. Оп, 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 оп. Набих още стабилен демидж. Този умира. И аз за малко обаче покрай него. Те са на нулата. Чакам малко реген.
Стъннах го. Убиха го. Този умира. Мале, братлето изчезна от... Този търси да убие някой сута. И знам кой търсеше, но... Загина през това време. Доста добре го разсеях. Отново стар плеер. И... Е време да минем това предизвикателство. Давайте бързо. Така. Този, ако не се лъже, е снайпер. Има танк, Едгар. Тези ще бъдат трудни. Ой, ние имаме дебелака обаче. Ние имаме дебелака. Този го стъннах май. Някак си. Мъртъв. Тези ще са трудни. Този лутна. Този умира обаче. И този трябва да умре. Не го оцелих. А, остави ме, бе! Стъннах ви го, добре. Тази ще бъде много напечена игра. Резултатът до момента е доста 50-50. Ето сега вече. О, не. Този го предвиди това нещо. Прескочи ми стъна. Не, не трябва да умирам. Мале, не виждам на къде хвърлям. Този трябва да умре. Добре. Въй, точно на 20 го заковах. Не знам как. Тук наистина не знаех какво правя последната игра. Но направихме предизвикателството. Точно накрая и получихме тази иконка. Let's go! Направо си я слагам, защото аз не мисля, че имам някакви други къстъм иконки. Така че слагаме я. Майко. Вдигнах няколко нива, но за жалост не успях да мина целият Brawl Pass. Като за наше щастие обаче поне разнообразихме доста игрите. Сега имаме Trio Showdown. Като искам да пробвам Ash, ще го вдигнем и ще ги съсипем. Е така, на 9 му е добре. Да става за ранкет. Айде! И от тук можем да спечелим още кеш. Аз изобщо не погледнах колко съм събрал. Така. Но в крайна сметка, ако трябва и рака ще взема. Просто не искам да го изпускам това нещо. Айде, колеги. Аз защо съм Дайнамайк? Оле, аз съм забрал да го сменя ли, бе? Оле, не мале. Добре. Нищо. Дайнамайка ще ги къртя. Ха-ха! Аз направо ги съсухрих. Въй, въй, въй. Миличките. Само да ми се появи някой и направо ще го изпаря, братче! Ела тука, бе, братан. Ела! Мале, мале, аз с един удар какво ги правя? Чакайте да си заредя стъна за всеки случай. Един отбор вече си е заминал. Ей, този тук кол трябва да убием. Ох, добре. Той си помисли, че... Изобщо даже не трябваше да си хабя стъна. Аз си представям улта какво ще им причини сега. Мале... Кой е този последен оцелял? Мечката го надуши. Оле, той е с 9. Добре. Дядо Гео. 12600. Това беше страшно. Мале. Миличките. Айде. 500. Let's go. Ето, за триото минахме. Явно на Джелифиша. Ще ходя с Аш. Аз за него скин ще имам ли? Не. Окей. Дефолтския скин, Аш. Айде да събираме малко медузи. Тей. Оу, и този счупен герой е с нас. И мишката, ние ще ги съсипем. Ай, смел ръбиш, вика. Добре. Мале, а какво прави? Аха! Майко. Да, този герой определено е мега броукън. Гледайте сега. Те ми правят все по-малко и по-малко демидж. Аз съм се наял като животно. Мега добрият танк, бих казал. Ама шилда ми се пуска.
И се хаби понякога. Айде, изяжте го, мишки! Мишки рокери от Марс! А, така. Аз имам някакъв бургер, който съм изял. Пами! Ти изчезваш. Няма шанс да ме убиете просто. Папалянка. Да си поиграят с вас. И последна медуза. Аз ще я взема. Ето така. Други не ни трябват. Чайте, това нашия да не умира. И GG. Изи пизи. Отново 8, мале, 8 кила. Има още доста герои да вдигам нагоре. Но знам, че един от победителите на Brawl Pass-а беше с 60 000 купи, така че аз пасти да ям. Но съм събрал 8 000 от този кеш. 200, 300, 800, 900, още 1000. Ехе, ще мога да си позволя който искин да пуснат. Но просто искам да бъде някой по-готин. Не си спомням кои са останалите, но пак казвам, не искам да бъде този героя просто. Айде да цъкнем и малко Soul Showdown с този герой. Ето ги нече героите. Аз имам това. Може би звездата искам да взема. И Спонж Боба, който зависи от вас. Братан, благодаря. Благодаря, благодаря, благодаря. Много мило от твоя страна, че ми помогна. Чувам Тара. Няма ли някъде две? Не. Да му се не види. Обаче атаките са му малко бавни. Катарче. Ще трябва да те... Мале, той има лут. Добре. Уейсна го. Браво. Шоудаун. Кога бе? What? Много бързо се изтрепахме. Трябва да направят карта за 20 човека. А, така. Фарми, фарми. Аз и сега ще пусна моите мишки да те изядат. Термити! В атака! Оле, той се е скрил там ли? Брат, те му отидоха за машинката, не и за него. Нищо. Мъртъв. Поне да я бяха убили. Те и това не свършиха. Оле, вай, къде ме спава на този път? Вече има толкова много герои в тази игра, че... Ако ги знаете всички... Определено прекарвате наистина много време в играта. Тук виждам две кутийки, една от друга. Директно ще измета тях. Опалянка. Але много малко демидж бе. Ей, сега трябва да се възползвам от това, че Поко нанесе своите удари тук. Не взе и това. Пича не знае къде върви. Ама на тия купи е така малко. Някои хора просто ходят. Ех, не ми стигна замаха. Така. Стават 5 човека срещу мен. 4, 3. Остана тука, бе. Кво е това, бе? Яба! Ало, термити в атака. Мале, грешния нападнаха. Нищо, те се сбиха. Сега ще убия и двамата. Един удар, два заека. Не, всъщност той го убил. Бул. И айде да направим трета игра за щастие. Ух, къде ме спава на този път отгоре пък? А това е за мене. Колкото повече ме шиваш, толкова съм по-силен. Доста гаден танк, бих казал. О, не, той е ли бе? Ти ли бе, братан? Изчезвай! Термити в атака! Атака! Мале, колко вече шибам. Е! Падна ми демиджа. Нямам шилд. Мале, ужас, умрява работа. Трябва някой да ме напляска. Е, той е. Аз него ще напляскам. Така да, не знам, взех ли му го, не му ли го взех. Но пращам малки шебеци в атака и действаме и ние и сме на шоудаун. А там ще ми хвърля. О, братан, нямаш никакъв шанс. Снайпер,
Какво правиш тука? Лили! О, аз съм на макс, то за това. Брутален танкяш. Много му се кефя. И GG! Еми хора, успях да изпълня предизвикателството. Аз Брол паса, ще си го мина. И ще си взема скинчето. Ще снимам, разбира се, това нещо. Просто ще се случи в другия епизод. И така. Вие не забравяйте да се запишете за раздаването, което предстои на следващия Brawl Pass. Като напомням, начинът за записване е като коментирате, харесате видеото и се абонирате за канала ми. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.